Здравейте от мен, Деси Цонева. Намираме се на откриването на увеселителния център Sky Park на терасата на Paradise Mall. Като за начало, мисля да пробвам да се повъза на едно влакче и след това да видим какво ще се случи тук. Щом децата се возят, не би трябвало да е толкова страшно. Да видим. Не е толкова страшно. С мен е управителят на Sky Park Боряна Дилова. Разкажи ни за откриването. В какво ще се състои програмата днес? Първо да започна от това, че Sky Park е единствен по рода си тематичен увеселителен парк. Той е по проект на известния дизайнер Валерио Мацоли, който е проектирал атракционите на Дисниленд по целия свят. А програмата днес включва танцова формация Арди Данс, детската школа на Памбо Сагапио, включва също така цирково училище и куклен театър за деца. Надяваме се да бъде доста атракционно и много интересно. А какви са самите атракциони? Кои са въртележките? Коя е най-страшната? Аз се возих на едно влакче, не ми се стори чак толкова страшно, но... А самото влакче по себе си не е толкова страшно от гледна точка на хората, които обичат екстремни усещания, но тук редовно има майки, които когато децата им се возят, те са долу и ни държат за ръце. Каква е възрастовата граница? Предполагам, че малки деца не могат да се възват на тези влакчета. Възрастовата граница няма възрастова, има ограничение, което е в сантиметри. Ако си висок, по-малко от 1,20, 1,30 не можеш да се качиш. Ами, а кое? Искам да... Влакчето не ме оплаши. Кое е най-страшното? Искам да пробвам и него. Ето това, което е точно за теб. Ninja Fly, това е най-известният атракцион, който имаме. Да видим дали ще оцелея. Мечка страх, мен не страх. Айде! Жива съм, колеги! Фасулска работа, нищо особено. Явно прага на адреналина ми е прекалено висок, защото въобще не беше страшно. Даже беше много приятно и го препоръчвам на всички да го пробват. Определено, Sky Park си заслужава. Завъртях си главата, забавлявах се сериозно с атракционите и наистина, доведете децата си и елате и се повозете и вие с тях. Страхотно е! Това беше от мен, Деси Цонева, на коня. Чао!